Здравейте, аз съм поел чистенето на София като лична кауза. За мен е много важно да се чисти София целогодишно, не само на пролет. Това че значи, цяла година хората изхвърлят боклуци и след това на пролет иди ги чисти. Затова аз чистя просто целогодишно. Там виждам един боклук. Сега ще майката аз на него. Махни се боклук. Айде, маш бе, боклук мръсен. Махни се бе, боклук. Казах ти да се махаш от тук, бе. Марш от там, бе. Ами така чисти боклуци по улиците на града. Значи, боклука става боклук, когато е изхвърлен от човек. Тоест, трябва да се справим с хората, които хвърлят боклуци. Защото има ли хора, има боклуци. Ако изхвърлим всичките хора, няма боклуци. Залагам капани по кофите, защото в кофите често като отвориш кофа и виждаш вътре човек. И викаш, кашони за тебе няма ли да си спиш някъде другаде, бе? Ровиш тук по кофите, кофите са за боклуци. И затова слагам капани, за да мога да им режат пръстите на то, който рови по кофите, който мизерници. Нямам трети капан. Тук ще сложа някаква киселина да се разяде той. Боклук. Гледайте сега този идиот. Гледайте го. Сега ще хвърли боклук и то не е там, където трябва. Трябва да го предотвратя. Извинявайте, боклук, господине. Бихте ли си извадили всичко от джобовете? Не. Извади всичко от джобовете, лайнар. Извади всичко от джобовете, гришняр мръсен. Извади всичко от джобовете, ти казах, лайно! Ето вижте какви боклуци намерих в джобовете му. Щеше да ги изхвърли, но нямаше да ги изхвърли там, където трябва, т.е. на обозначените за целта места. И сега аз трябва да свърша тази работа. И сега ми предстои най-тежката работа. Това е да отида в старчески дом и там да изхвърлям стари боклуци. Те са изключително неприятни, защото смърдят и е много зловонна работа и неприятна работа. Това е в общи линии.